Само препоръчително е всяка една от страните да се консултира с адвокат, и то с адвокат с опит именно в продажбата на имоти, защото такъв адвокат би могъл да направи адекватна проверка на собствеността и наличието на тежести. Ще включи необходимите клаузи в договора, така че защити в максимална степен интереса на своя клиент и да предотврати настъпването на негативни последици от всички рискове, съпътстващи сделката. Не на последно място, адвокатът би съобразил и данъчните последици от прехвърлянето на собствеността, тъй като такива неминуемо настъпват при продажбата на един имот. Данъчните аспекти са особено значими при придобиване на имот с инвестиционни намерения. Предварителен договор е необходим винаги, когато се отлага прехвърлянето на собствеността. Причина за такова отлагане могат да бъдат най-различни обстоятелства, като са фактически обстоятелства или договорки между страните. Но на практика предварителен договор се явява задължителен при покупка на имот, който се намира в сграда в степен на завършеност, договор построящ, така речените покупки на зелено. Там предварителен договор е на практика задължителен. Първото нещо, което купувачът може да направи и трябва да направи, е да поиска удостоверение за тежести от агенция по вписванията. От него ще се установят дали има предходни прехвърляния на собствеността, дали са налице тежести, като ипотеки, възбрани, вписани искови молби, договори за наем и всякакви други права на трети лица. Основният риск, разбира се, е свързан с собствеността, като този риск, както риск за продавача, който би носил отговорност, ако не прехвърли имотът, така е риск и за купувач, който няма да придобие имотът или ще го придобие с някакви тежести. Най-общо казано, изпълнението на задълженията се подсигурява с включване на неустойки в договора. Като е хубаво да има различни неустойки за различните задължения по договора на всяка една от страните, а също така да има неустойки за различните видове неизпълнение. Тъй като може да има забавено неизпълнение, например забавено плащане от страна на купувача или забавено въвеждане в експлоатация от страна на продавача. Хубаво е да има и неустойка за разваляне на договора, защото би могло да стигне до такъв момент. Основният документ, който продавачът следва да предостави, това е нотариалният акт, по силата на който той е станал собственик, но също така трябва да снабди купувачи с предходни нотариални актове на предишни собственици. От тях ще може да се установи неговата собственост. Необходима е и актуална данъчна оценка и скица на имота. В зависимост от страните би могло да възникне необходимост от пълномощно или от решение на органи на търговски дружества. Плащането следва да се разграничи в зависимост от две хипотези, дали се ползва финансиране от банка или се плаща с собствени средства. При плащане с финансиране от банка следват процедурите, които банката предвижда. Общо взето това е сигурен метод и за купувача и за продавача. А при плащане с собствени средства най-сигурният начин е чрез ползване на така речените escrow сметки, които се предоставят от нотариус или от банка. Това води до оскъпяване на сделката, но на сметка това предоставя сигурност за получаване на цената.